ще работят 10 часа. Гиропите. Веси? Вез първо питаш дали работят тогава. Аз? Веси? Ако правя само до толкова, вече няма да имам памет. Май. Да. Трябва да изтрия неща. Значи виж 10 часа и навънка е светло. Веселино, О, его тук номера. Таверна Маргарита, ама трябва да номереш от твоя телефон, че няма минути. Питай дали работят. И казваш без лук, ако работят. Колко предвиди? Ама едва ли да работят при време. Die gewählte Rufnummer ist nicht vergeben. Die gewählte Rufnummer. Казах ти, че нямам пари в телефона. да, аз от мен я пробвах. Е Просто затворен. не вкарах грешен номер.